трябва да някакви. И също това са да задължите. Може да дойде един клас, който сме средна на химическа възраст, където взеха от да се пръскат, взеха тук да се щипват, да се хвърлят, ти димите по едно време. Тук е, я казвам, там не са щипите. Обещам, не са в тюпените. Има време, казвам, да бъдат.